Господин Анчев, на старта сме на новия сезон. Какви са целите пред оборище? Целите пред оборище за новото първенство 2021-2022 година са по-добро класиране в сравнение с изминалото първенство, което завършихме на пето място. Това е сведено и като цел пред старши треньори и пред футболистите. Да. Да кажете няколко думи за селекцията? Ами, напуснаха ни 6-7 футболисти. Двама от тях имаха предложения в професионалния футбол. Даниел Васев и Георги Божилов. С другите се разделихме по различни причини. В тази връзка ще направим селекция. Вече има 4 момчета, мисля, че днес са вече тук. Нови футболисти, които се надявам, че ще останат в отбора след подготовката и ще играят за оборище през новото първенство. Очакваме още 2 футболисти, така че да попълним групата на 19-20 футболисти. Тая година, както знаете, Югозападната трета лига ще бъде с 20 отбора. Следствие на това, че бяха вкарани административно вторите отбори на Хебър, Пазарджик и на Септември и София. Така че ще ни трябват такава група от футболисти. Забелязвам, че в групата на трениращите в момента има и юноши от оборище. Ами да, ние сме отворени, нали, към юношите. Надяваме се, че в тренировките ще покажат нужните качества, за да вземат по-дейно участие в мачовете. Както знаете, и миналата година Християн Димитров взе участие в доста мачове. Даниил Раков в по-малко, но през цялата година тренираше момчето с мъжки отбор. Тая година сме привлякли Христо Маринов от юношите на клуба и Краси Реджов, който също е юноша на клуба. А също има и няколко млади момчета, които ще участват в тренировките и в контролните мачове на отбора, които предстоят през лятната подготовка. Ами, освен да пожелаем на оборище успех и късмет, благодаря за интервюто. Благодаря и аз.